Здравейте, хора! И сега, ако не се чувам, да му еба майката. Ако се чуете как съм свършил тук, ами да ви кажа, че преди малко снимах епизод. Обаче микрофона ми бил изключен. И аз направо... Що не мога да крещя, И аз направо откачих. Направо казах чарч на всички. Бях на Dark Moon феерито, това просто станаха големи баркочи там. Беше човек, как можах да се изключа микрофона? 15 минути за нищо. Няма проблеми. И да ви кажа, че играе на Катаклизма. Защото Катаклизма е як. И те взех тук няколко квести, тук си минах квести, са много бавни там квести, там хората са много бавни. Имам тук да върша, да вземам някакви работи, някакви шакате вишири, обаче са свещи, защото един искал свещи. Прасе! Аз трябва да вземам професия, ви кажа. Тейлъринг, сигурно да, тейлъринг, какво друго да вземам. Какво друго може да се вземе? What the fuck, тук трябва да се направи някакво фара да ходя да фармя тук, бе. Господа, къде сте? Тук няма никой. Ако може. Де ще събирам тъпите ви свещи. Въй майта да са ги избили. Ще ги намеря, ще ги паткам. Окей, толкова го извърших. Но! Ай, там са. Голд тут. Какво са е? Ти някакъв бос ли си, къв си? И не ми дропна. Пах ти пича. Какво да играем? Какво да играем? Варим, компот варим. Аре, къде сте, бе? Къде сте, смешни, бе? Някой копа. Кой копа? Свой копа. What the fuck? Заход тук ли? Това за първи път го виждам. Кой е ламарени там? Тук трябва горе сигурно Соня пичага. О, ще говорим, ще говорим с него спокойно. Ой, лозото му. Ще взема някакви 2-3 чепки. Малко съм болен. Здравей, Коро. Искам да ми го щеластриш. 10 левел. Shadow Priest. Аре, спел хейста, дигай. Спел. Hello. See you around. И сега, ако не сте се спалнали, шибаняци такива. Между другото, това да първи път не съм влизал никога от тази страна. Тая мина. Бе, къде са всички в нея гизорди? Тука влизаш преди, не може излезеш, ще препият още малко. Няма, ще ходя, там ще ходя, майка му да е. Сигурно няма стане.
Няма да вземам ни квест от вас. Съжалявам. Тъс рова е супер яката и не... А няма, ще отида там, ще ги оправя. Ще ги оправя. Къв си ти, бе? Убитник. How are you? Have a good one. What can I do for you? See you later. Видите, има разкарвачи. Накрая ще направя една хорда и тук ще дойде в опаткам. Едини. Да отим да я взем. Че микрофона ми... Да, включен не е. Включен. Тук ще има някаква интрига, защото сега давах някакво писмо на някакви любовчи там. И ще стане някой демидж. Тая бабка ще направи демиджа. King's honor, friend. Farewell. Well met. Go with honor, friend. Да. Well met. Have a good one. You need something? Safe travels. То се видяло, че в този поле ще се вършат квестовете. А, това между другото е туалетната на Шрек. Чакай малко. Да, това е туалетната на Шрек. Тук е само такива пуйки има, бе. И после трябва да бия някаква си котка или вълк, какво иде да го знам. Принцес. Обзавам се, че няма да е принцеса. Ой, какъв си ти, бе, селянин? You need something? See you later. Greetings for the Alliance. Тук трябва да бия нещо. Къде е то обаче? Тая музика не ми харесва. Тия само да ми влязат. Влезте ми, бе! What the fuck, те всичко са превзели. Няма си на идея какво вършам. Накрая ще заева тези квестове и поне оттам ще си извадя някой лев. Лев. Ебать яката емблема. Какво правим? Тук трябва да има няколко свине. Ако не са от вас, аз вашата майка. Съжалявам, малко пишлеме такова, ама няма да ти върша нищо. Маршо ти няма да убивам. Защото те отивам там, после тук да си взема робата. Ще ви тегля една майна на всички тук.
Ей, пуйко! Туалетната на Шрек. На Шпек. Той видял, че това се е бъгнало, няма нищо там. Няма проблеми. Поспей да ме нападнеш. И ще покажа кой е батко ти. Спайдермен. Посмей да ме нападнеш. Посмя ли ме, мършо? Аз ко ти ках? Ко ти ках? И чмо троле. И... Защо вървя по пътя, като мога да забия от тук? Да, защото... Там има... Тея пая ти глишнали те направо? Направо... Оу! Ще ви изкормя. Боже, боже, докато стигна на тука, как гледам колко зони има. Не ми са мисля. Ко ста, приятел? Кеф ли са? Окей, там отивам. Вой кафе, як това. Чети, тук трябва да говорим с някой. Теб ли бе, батка? Бати добрия левел. Need help? Да. Light bless you. I'm out of range. Някой умре. Някой умре. Тията ви фоверки. Фоверки. Право принт скрин натискам. What the fuck? Не искам да знам, Ко прави тия паляци? Фишинг трейнер. Гледайте как се лови риба с ръце. Ей, тук има ни мизерни жаби. Ко викам? И сега имате късмета и там да има патки. А да няма от уния дет въргат. Вау, дет въргат ея, сещите. Роу Wizard. Ще ги опаткам набързо, като се върна. Ей, зяна, коя те са връщан, чучилма. И сега като го минал тук, ще правя епизода. Аз не знам колко дълъг е станал. Както и да е. Нека си продължим. Паляк. Ха-ха. Умря ли бе? Умря. Вой убима. Убима. Но яко скача. Точно като мене. Катери. Защо? Защо трябва да се вали? О, да. Ето ги. Of the Brotherhood! Ха-ха! Не прайте! Шо ми пуснаха? Шо ми пуснахте?
Ой, изрода ще му би. Бе, как ще му би изрода? Защо не напускат свещички, бе? Това е много бед. Ще стане демидж тука. И тука ще стане. Ще дай ни таргет на тебе. Ръх, нищо не пускат тия, бе. Нищо, бе. Нищо свързано с квеста. Как така? Квеста. Това и аз ще го приключи. What the fuck? Чао. Не мога да се разправям с Паециус. Ръкавици. Тук трябва да има честа, братя. Защо го няма честа? Питам те за последно. Къде е честът? Да, мисля в тая тук да я приключа квеста. Плоско седни, ще е много хубаво. Да. И хора, благодаря за гледането, лайк, сабскрайб за още, ще качваме епизоди тук, уоу, малко те и са ги взиме с Стоян, защото и с него дигаме едни елфчета, педалчета. Спокойно не са буде елфи, найт елфи са, обаче много се ги визим. И засили, стоян засилена сърна. Добре, както и да е, чао, лайк, сабскрайб за още и се видим в другия епизод.